Здравейте, аз съм Илита, а днес съм решила да ви покажа как от една обикновена уличка може да направите невероятна история. Намираме се на улица Цар Шишман в София, която е разположена в центъра на столицата ни и макар дълга едва 1 км, е изпълнена с толкова много детайли, китни магазинчета и заведения и най-вече характер, че ако прекарвате време тук, може да, дори да загубите представа за него. За мен лично това е едно от малкото места, където мога да се почувствам като турист в собствения си град. Първата ни спирка обаче изключително много държа да е в фризьорския салон на Тери Терасол, защото красотата може да идва отвътре, но толкова рано сутринта моята все още не е стигнала до косата ми. Вече е време за обяд, така че следващата ни спирка ще е едно много интересно място за бургери. Ако искате да разберете кое, елате с мен. Стенцата се нарича Rolling Dogs и изглежда уникално. Аз съм Милка, приятно ми. Аз съм Ралица, на мен също. Ние в Rolling Dogs предлагаме гурме хот дози. Всичките ни сандвичи с различни наденички, различни комбинации. Минаваме покрай църквата Свети Седмочисленици. Интересното за нея е, че първо е била джамия, след това е станала военен склад, след което е станала затвор и впоследствие вече се е превърнала в църква. И знам, че е обедно време, обаче някъде със сигурност е време за почерпка, така че следващата ни спирка ще е в бар Родерик. И няма как да не се спрем на едно емблематично място за Шишман или Билкова. Продължаваме нашето пътешествие по тази разкошна уличка, да видим какви съкровища ще намерим от сега нататък. И така, с края на уличката идва край на нашето кратко приключение. Благодаря ви изключително много, че бяхте с мен. Не спирайте да се вдъхновявате от най-малките неща, търсете очарованието във всеки детайл. Живота е изпълнен с красота, само трябва да си позволим да я видим. Благодаря ви много отново. Чао!